За парите на държавата до година разчети възможни решения, особено що се отнася до работещите или пък онези, които се оказаха в доста сложна ситуация и заради COVID-19 останаха без работа. Дължината на работния ден, времето за почивка и всичко важно, което в момента може и трябва да бъде казано, за това ще говорим в следващите минути. С Мария Минчева, директор на правния отдел на Българската стопанска камера, която е в нашето студио. Здравейте! Здравейте! А в разговора ще включим на живо и по Viber Ваня Григорова, икономически съветник на КТ Подкрепа. Здравейте, госпожо Григорова. Надявам се, че добре се чуваме и с вас. Здравейте. Да започнем от там, защото наистина ситуацията е сложна за мнозина и едно обобщение и анализ от ваша страна. Нарушават ли се в момента трудови права и какви? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. На този въпрос могат да ви отговорят контролните органи на база подадени към тях сигнали и извършени проверки. Госпожо Григорова, вие имате ли такива сигнали? Винаги е имало нарушаване на трудови права. Беше ясно, още в началото на кризата Главна инспекция по труда имаше съобщение, което гласеше, че с около 50% са се увеличили нарушенията. Как и към момента единствено инспекцията би могла да каже. Да. Ние следим тази тема в нашия ефир, затова и ви помолих с това да започне, но наистина конкретика очакваме в следващите ни предавания. Но питам ви заради новите предложения, които изникват в тази ситуация. Например, какво мислите за това неплатения отпуск да се счита като трудов стаж? Вижте, това са едни временни мярки. Първата беше за 2020. Предложението е същата мярка да се приложи за 2021. Говорим за извънредни мерки с краткотрайна продължителност. И ние ги подкрепяме предвид настоящата ситуация с COVID, защото на много хора им се налага да ползват неплатен отпуск, след като са използвали всички други възможности. И най-нормалната и човешка реакция е работодателите да изразят подкрепа за своите работници. Много ли са тези хора, които в момента използват неплатен отпуск? Просто защото друга възможност нямат. Не се води такава статистика за използване неплатен отпуск. Хубавото е, че по този начин се запазват правата и трудовия стаж, и осигурителния стаж. Нормата по принцип е до 30 дни в една година. Това е което е записано в Кодекса на труда. Извънредната ситуация с COVID принуди правителството да удължи с един месец тази норма. Госпожо Григорова, неплатеният отпуск и това в тази ситуация да се зачита като трудов стаж, временна мярка, работеща ли е? Това е само единствено в полза на осигурените лица, тъй като знаем всички, има проблеми с събирането на достатъчен осигурителен стаж, така че човек да може да се пенсионира в последствие. Между другото, именно поради такива дупки в осигурителния стаж очакваме хората, които са били в активна трудова възраст през 1990-2000 година, много по-трудно да се пенсионират, тъй като знаем всички, тогава икономическата ситуация беше тежка, много хора работеха и без договори или не работеха въобще. Тоест, тази гаранция, държавна гаранция за хората в неплатен отпуск е от полза на работещите, особено като имаме предвид, че често те са принуждавани от работодателите си да си вземат неплатен отпуск, въпреки че по закон само по тяхна инициатива може да вземат неплатен. И като заговорихме в самото начало за трудови права и нарушаване на такива, доста спорове, или хайде да ги наречем различни мнения, имаше относно извънредния труд. Сега повече ползите ли са или са негативите за това колко 300 часа да бъде извънредния труд? Да започнем с едно уточнение. Преди около 2 години Министерство на труда инициира работна група, в която да бъдат разглеждани предложения за изменение на трудовото законодателство, насочени в различни области. Една от тях е подобряване на колективното преговаряне. Всъщност това, което днес е в парламента, е предложение по договорка на браншово ниво между работодатели и синдикати да има възможност да се увеличава размера на извънредния труд. Тоест това става единствено на база на съгласие между двете страни. И тук веднага ще кажа кой работник ще откаже на работодател. Говорим за синдиката, не говорим за работника. Работниците се обединяват в синдикати, които да представляват техните интереси. Много е важно да отбележим, че всъщност България е единствената държава в Европейския съюз, в който действаме с забрани. При нас първото, което казваме, извънредният труд е забранен. И следващото, което казваме, той е разрешен по изключение. И всъщност това води до редица нарушения и до укриване на доходи, до невъзможност на работодателите да плащат. Така че за нас това е една
много позитивна първа стъпка, защото ние в становищата си бяхме дори с една стъпка напред, казвайки, че тази генерална забрана трябва да остане, да има една модерна, ясна, проста за спазване регулация, което ще изсветли доходите, ще направи по-лесен контрол и всъщност е от полза и за двете страни. А тя се постига на база на съгласие. Най-нормалното нещо да може да се договаря на браншово ниво, да може да се договаря както и допълнително възнаграждение, така и допълнителен отпуск, тъй като най-големия проблем при извънредния труд е всъщност, че той оказва негативно въздействие върху здравето на хората. Тоест ще си има допълнителен отпуск. Това би могло да бъде договарено. Това е предмет на разговори, на договорки между двете страни. Говорим представителни организации на работодателите и синдикати. Питам ви, защото вие сама засегнахте темата от една страна за плащането, от друга страна и за почивката. Гарантирани ли са те на работника? В момента са гарантирани. Има ограничения, както броя на часовете, които могат да полагате извънреден труд в два последователни, в рамките на една седмица и в рамките на един месец. Какво ще се промени сега? Тези ограничения не се променят. Променя се годишната база, която би могла да бъде договорена, ако са налице условията за това. И ако едната страна, разбира се, е съгласна с синдикатите, без тяхно съгласие, това няма как да стане факт. Госпожо Григорова, толкова ли са положителните неща на тази мярка? Разбира се, според работодателите, колкото повече работи един работник, за да не наймат втори, толкова по-добре. Само че дори колежката от работодателската организация току-що сподели, че извънредният труд се отразява изключително негативно на здравето на работника. Тъй като и именно това е причината ние да се съпротивляваме против тази наша възможност да договаряме по-лоши условия на труд. Отбелязваме, че колективното трудово договаряне по принцип е възможност за по-добри условия на труд и по-добро заплащане. Това, което се предлага в момента от управляващите и е на второ четене в Народното събрание, е антиработнически робски закон, който не бива да се приеме. И ние тук говорим само за извънредния труд, но има една тема, която разбирам по-трудно се разбира от обществото. Това е сумираното изчисляване на работното време и там се позволява с този закон то да се увеличи до 12 месеца, пак през колективно трудово договаряне, като това означава прикриване на извънреден труд. Колежката спомена, че те минават една крачка напред, като предлагат да няма забрана за извънредния труд. Не, това не е крачка напред, това е крачка 100 години назад. Но госпожо Григорова, тук не се ли възлагат и допълнителни правомощи или в крайна сметка да си влезете вие синдикатите в правомощите, да защитавате правата на работниците, така че в крайна сметка това да е добро за тях, а не злоупотреба? Тъй като казвате ние да си влезнем в ролята, нашата роля трябва да е, подчертавам, по-добро заплащане, а не алтернативата по-лошо такова. Как ще приеме обществото това на нас да ни се даде възможност да решаваме дали деца на 7 години да работят? Е ли това наше право и задължение? Трябва да има някакви репери в законите, които не трябва да се преминават, и това е признак за цивилизованост. Ако трябва да договаряме нещо, подчертавам, то трябва да бъде по-добро, а не по-лошо. Ние можем да договорим с 200 лева по-висока заплата. Това означава ли, че трябва да премахнем защитите за работниците за сметка на 100 или 200 лева заплата отгоре? Трябва ли да припомним отново какво означава извънреден труд? Това означава повече катастрофи, това означава повече умрели, това означава преуморени лекари и медицински. Ако не са преуморени, току-що чухме, че ще се договаря включително и допълнителна отпуска за тази цел. И в момента има почивни дни в сумираното изчисляване на работното време. В случаите, в които има натрупани уши извънредни часове, които не се заплащат като извънредни. Това не означава, че може да се компенсира физическото изнощване и изхъргяване на работника. Госпожо Минчева, как отговаряте на всичко това? Аз, съжаление, оставам с впечатление, че колегите не желаят да влезнат в преговори с работодателите. Те желаят да представят своята теза на правителството, която да бъде оформена като закон, и те не желаят разговор с работодателите. Т.е. те протестират срещу колективното преговаряне в момента.
да кажеш, че един закон е робски при положение, че нормата е подобна и много по-развита във всички останали европейски държави, за мен е необяснимо и най-малкото неприемливо. Във всяка една държава има различни практики, разбира се, но при всички предоставянето на извънреден труд е на базата на съгласие. В много държави има, когато това съгласие само на самия работник. Да не ви казвам, че в северните държави държавата не играе в полето на регулиране на трудовите отношения, където се спазват всички стандарти, които държавите са поели, присъединявайки се към Международната организация на труда. Да, но там синдикати и работодатели сядат и преговарят. Но тези преговори, при тях основата е доверието между страните и взаимното уважение. С подобни нападки, с твърдение, че ще караме 7 годишни деца да работят, аз не знам и откъде да тези примери. Но това не е добрият тон, в който ние трябва да влезем в тези разговори. Като цяло, можем ли да кажем, понеже очевидно и по тази тема предстоят преговори, както от работодатели и синдикати, така и очевидно и позицията на държавата, и гледайки предложенията и за до година, повече социални мерки ли се взимат в посока подкрепящ и работодателите, и работниците, или повече икономически, изобщо трябва ли да ги разделяме икономическите и социалните мерки? Госпожо Григорова. Само да кажа една реплика по повод това, което каза госпожата от работодателската организация. Не, никой не се отказва от колективно трудово договаряне. Само, че колективно трудово договаряне означава по-добри условия за планетен подход. По-добри условия, не по-лоши условия. И никъде в Европейския съюз не се договарят по-лоши условия, това, което се опитвате да внушите. По отношение на социално-икономическите мерки, от началото повтаряме това, че ако няма такива, които да дадат възможност на работника да си остане вкъщи и да е спокоен за това, че ще може да гледа, да плаща сметките си и да си купува храна, то тогава можем да налагаме ефективни ограничителни мерки. За съжаление, това не се случи. За съжаление, продължава да не се случва и сега. Впрочем, аз в момента съм самокарантинирана. Защото мога да си позволя да кажа на работодателя си, че ми се налага да остана вкъщи. Това не може да се случи с работника от цеха. И точно това трябва да бъде регламентирано по някакъв начин, ако се опитваме да намалим броя на заразените от 5000. Да. Благодаря ви, госпожо Григорова, за това включване в деня започва. Вашата ситуация, между другото, е доста и показателна, както казахте, самокарантинирана. За това ще говорим и малко по-късно с здравния министър, защото отваря друга тема. Госпожо Минчева, изречение от вас на тази тема, социалните и икономическите мерки. Социалните мерки са насочени основно към работещите хора и така трябва да бъде. Бизнесът има нужда от икономически мерки, които да бъдат навременни, които да бъдат добре таргетирани, за да може да осигурява среда за своите служители също. Защото дори да имате средства да запазите заетостта, ако вие нямате икономическата дейност и условия да я развивате, всъщност какво правите? Точно така, освен това е важен да има и диалог, който и в сегашния момент е сложен, както обикновено да се съчетаят интересите на работниците, на работодателите. Не е лесно, но разчитаме на това, за да бъдат наистина защитени, особено в тази ситуация. Благодаря и на двете ви за този разговор.